Значи днеска втората лекция, която ще ви говоря, ще е свързана с Embedded, няма да има много голям workshop, тъй както е записана програма, тъй като няма как да се случи. В смисъл, аз ако трябваше да ви докарам комплекти да ги разделям, ще да свърши време. Така, някой чувал ли какво е микроконтролер? Понятие? Да. Знаеш ли? Не, е, добре, значи никой не знае. Така, микроконтролерите представляват едни малки устройства, които буквално имат горе-долу сходна функционалност като нашите компютри, но те имат едно ограничение. Те контролират само дигитални и аналогови неща. Тоест малко ще разгледаме какво точно значи това, но реално ако имате една кружка, микроконтролера може да й каже свети когато има някакво условие или изгъсне когато има някакво условие. Ако имате някакъв аналогов сигнал, може примерно както е гласа ни, да описваме hidden mask модели за разпознаване и така нататък. Реално, както компютъра има CPU, което го кара да тик-така, микроконтролера има MCU, което е Microcontroller Unit, който има централен процесор, има системен часовник, има периферии и флаш мемори. Реално разликите между, всъщност е разлики, приликите между компютъра и микроконтролера са три основни. И двете имат процесор, и двете имат памет, и двете имат периферни устройства. Това, което кара реално Arduino-то, ще запознаем с Arduino още една платформа, да тик-така като Ferrari под капака, е ето това нещо, наречено там платформа, което коментирах. Това е осцилатор или така наречения часовник. Така както нашите процесори в компютрите имат 2 ГГц, 3 ГГц и така нататък на ядро, така и това нещо е, може би, така наречения вътрешен процесор на микроконтролера. Ако него го махнем, всичко умира. Така, набързо да разгледаме архитектурата, т.е. по какъв начин се програмира тази платка. Имате едно нещо, което се нарича програмиращ модул, който превръща, а не го искам, който превръща, да кажем, данните, които изпращате написани в текстов вариант, в единици и нули, така че асемблерния или машинния код, който върви на микроконтролера, да може да ги разбира. Имате захранващ модул, който задължително върви на DC, това ще го видим след малко. Имате IO Expansion интерфейс, което ви е input-output интерфейс за комуникация между дигитален и аналогов интерфейс. Така, имате memory, и имате някакви странични протоколи, които ще се наложи да си прочетете сами, защото няма да има време да ги обясня. Какво представлява Directional Current и AC? Като цяло, това, което трябва да знаете за DC, че то е еднопосочен ток. Тоест, батерията, всички знаем, че има плюс и минус. Следователно, ако някъде ви е оказано на микроконтролера, това е по-голямото краче, това му е плюса. Ако има някъде червено, това е плюса. Това е важно да се знае за DC-то за момента. AC, може да си го представим, че всички сме виждали контакти. В България са на 50 Hz, което означава, че ако ние свържим някакво устройство тук и тук ни е консуматора, който трябва да получи енергията, посоката, ако при батерията е била плюс-минус, на 50 Hz тя се редува. В единия случай е тук плюс, тук минус и така нататък. Затова няма значение как пъхте в контакта устройството. Няма да задълбавам защо и как се хендълва това нещо по-навътре от електрониката, за да имаме повече време за демата. Какъв вид памети съществуват в микроконтролерите? Съществуват EEPROM, EEPROM, EEPROM и PROM. Това означава Electrable, Erasable, Programmable, Read-Only Memory. Другото е аналогично. EEPROM-а, ето тази част, представлява тази картинка. Той има така наречения двупинов интерфейс за комуникация. Тоест, два от тези пинове ви представляват един голям масив, може да го разглеждате, където всяка от клетките сочи към... не съм добър художник. Която всяка от клетките сочи към някакъв адрес. Този адрес има право да записва някакви килобайти от памет. Тези килобайти от памет ги пишете вие, като достъпвате всяка от клетките. Тоест, повдигането на различни единици и нули на тези пинове ви дава достъп до различен адрес, който вие може да пишете и да връщате обратно. Това е окей, лесно са. Хванаха ли го всички или има нещо? Това е въпрос. Добре, няма, радвам се. EEPROM-а е малко по-шит, защото едната, ако изтриваш с електричество, другата памет трябва да я хванеш ултравиолетовата лампа от пуличките и да миниш е така върху нея. За да изтриш, което не е готино, къде се използват, използват се там, където перформансът е на високо ниво. Тоест, електричеството не винаги е надежден източник, защото знаете, спира и така нататък, много от компютърите губят информация, затова се ползва EEPROM-а, за да се пази след токов удар и други премреждия. Какво е аналоговия сигнал? Аналоговия сигнал като графика изглежда произволна крива, която може да изглежда по всякакъв начин. Дигиталният сигнал има два степи. Ако го разглеждаме като...
Дигиталният сигнал изглежда ето по този начин. Където всеки пик или то всеки пад от тази част се нарича нула. Всяко високо ниво се нарича единица. Микроконтролерите ниското ниво е 0 В, високото ниво е от 3,3 В до 5 В. Вие високото ниво. Така, какво представлява кварта или това е един от протоколите, който видяхме ето тук. Виждате ли го? Ето го. Това е Universal Asynchronous Receiver Transmitter протокол, който реално на картинка изглежда труден, но е просто. Тоест имате две блокчета от устройства, които комуникират между себе си. Представете, че RX-а, или т.е. ресивъра, е едно ухо. Тоест не като къде има едно ухо, а трансмитъра е една уста. Другото е срещу положното. Тук трябва да имаме една уста, а тук трябва да имаме едно ухо. Тоест, реално погледнато, ако от другата страна ви се говори, RX-а е това, което слуша. Ако вие говорите, от другата страна трябва да ходите там, където слуша. Мисъл, това представлява кварта. До тук е някакви въпроси, макар че минахме много набързо интензивен курс по електроника, ама няма начин. Наистина имате ли някакви въпроси, защото отиваме в идето? Можеш ли да ползваш не червен цвят за това? Глупа въпрос, ама... Ето това не е като въпрос, ми като забележка, ама да. Окей, взимам го. Така, реално Arduino-то представлява... Нека го отворим само, че поема, понеже съм го закачил. Arduino-то представлява е тая платка, която ви представя зеленото, как я виждали? Май се вижда. Зеленото ви представя USB захранване, DC захранване, което ви показах преди малко. Е това нещо тук се нарича микроконтролер, а е това само IO Expansion бордовете. Тези тук, какво да пиша синьо, тези тук са аналогови, тези тук всички са дигитални. Така, това, което ще използваме е Arduino IDE. Т.е. Arduino IDE-то може да го намерите ето тук. И да дойдете на таба Download и да си изберете IDE-то, което искате да свалите, което ще ви докара до ето този екран. Реално какво трябва да направим, за да подкараме микроконтролера с нашия компютър? Нещо, което превръща данните от шльокавица от редове в машинен код, се нарича FTDI. FTDI-а има свойство, в смисъл има такъв драйвер в Windows, на който ако дойдем сега и му кажем My Computer Manage. Да, много е бърз. Така. И дойдам на Devices и дам на Ports. Вижте какво пише тук. Arduino Uno COM 15. Това нещо е FTDI, което съм свързвал с този кабел тук при мен. Реално погледнато, като си отворим IDE-то и дойдем на Tools, това, което трябва да се направи, е да изберем платката, която ние знаем, понеже е написано върху нея, и да изберем серийния порт, който току-що ви показах. Нещо като ракетна наука. IDE-то е писано на Java, езика, който може да използвате е C и C++, благодарение на това, че C++ е backward compatibility назад. И реално погледнато това, което ни трябва да стартираме е един void setup и един void loop. Може да предположите от тук веднага, че сетъпът е първото нещо, което се изпълнява след като микроконтролера инициализира работещия си стейт, а лупа е това, което се многократно се повтаря. Това, което сега ще погледнем са диджитал нещата. За да можем да използваме ето тази периферия, за която казах ето тук, която нарекахме така наречената дигитална страна, ние трябва да използваме pin mode или командата, която казва на Arduino IDE-то, кажи какво ще прави този дигитален пин. Дигиталният пин, който в момента използваме 9, т.е. аз искам да кажа на 9 пин да приема навътре комуникации, т.е. да почва да чете стейтове. Когато аз кажа на pin mode да бъде input, той буквално започва да чете от 0 до 1, за което говоря. Това нещо ето тук. Когато аз получа 1, мога да тригърна event, когато получа 0 на пина, мога пак да тригърна event. Което означава, че ако дойде и му кажа, ако digital read pin 9, шрифт числа. Ще тук е малко по-труден. Font size 18. Чай си го копим, това е да отворим на ново IDE-то, че е тъпичко. Камо.
Май не те разбра, я го пусни това. Ми хейти ма, да, няма да видим сега. Сега вижда ли се? По-добре, да. Добре, вижда ли се отзад? Всяка да е добре. Ако Digital Reader ни е хай, което не е стринг, а ни е високо ниво, т.е. ако е равен на единица, това е просто константа в идеето, ние можем да използваме кварта. Т.е. кварта е това нещо, за което споменах за охото и устата. Кварта бива представен като серийна комуникация, която е универсална, т.е. в случая е синхронна, не е асинхронна. Защото аз ви казах, че кварта представлява Universal Asynchron Receiver Transmitter. За да стартираме кварт мода в един микроконтролер, базиран на Arduino, трябва да кажем на каква частота искаме той да комуникира и да извикаме точка begin. Нищо не е познато, дори и от езика C#. Това, което е минус тук е, че нямаме autocomplete, тия неща трябва да ги знаем. Когато стартираме на 9600 комуникация, тук има една лупчка, серийния монитор. Когато я отворим, благодаря, това не го видях. Виждате ли тук как пише Baud Rate? Тоест, това е малко като този проблем, че срещате англичанин срещу вас, вие говорите български, той ви говори, вие не го разбирате, вие му говорите, той не ви разбира. Следователно, ако Baud Rate не е сетнат на устройството там и комуникационния прозорец тук не съвпадат, вие не говорите един език. Тоест, те винаги трябва да съвпадат. Дори да не съвпадат, той ви дава възможност вие да промените данните ето тук. Това, което са принти едно от демата, които биват отвътре. Ако имаме високо ниво, нека да го накараме да изпринти хай, което означава, че да кажем на устата да говори, иначе нищо да не прави. Какво се случва? Тук има два функционални бутона. Ако сме несигурни с това, което пишем, казваме Verify и пускаме идеята за компилера. След това казваме Apple. Ето тук ви показва с какъв размер качва кода, колко му оставя и така нататък. Както виждате, тук говорим за байт. В смисъл, тук нямаме гигабайти, нямаме много RAM, имаме страшно малко RAM. Ако в момента пуснем сериал монитора... Може да покажеш къде отиде кода в самото устройство? Еми, ето, задържам копчето и то хай. В смисъл, почна да принти това, което очаквахме. Моля? Самото контролерче, как изглежда и... Е, там отиде кода. Да, не, защото някои хора си мислят, че има емулатор или нещо такова. Няма. Не, реално процеса на това мога да ви го депъгна на шутния по час. Мисля да видим какво изпраща идеята към микроконтролера като данни. Изпраща машинен код, който е читлив, който ако знаем двуична система, можем да го обърнем обратно. Което е интересно. В смисъл, има съвсем малко трансформации, които се прилагат. Така. Това беше за бутона. Обаче бутона като електрически компонент има един проблем. Той има шум и ако дойдете ето тук в File Examples, които ви провайдват идеята, има един скетч, който се нарича Debounce. Debounce служи за това да проверява дали през интервал от 300 милисекунди е имало двоен клик засечен. Защото вие ако натисните бутона веднъж, не е нормално да принти постоянно хай. Това тук може да се реши с един проблем, като сложим дилей, примерно от 500 милисекунди. Дилея обаче ще ни забавя програмата и ако заспи на този етап, и аз тук примерно искам да принтна нещо друго, сещате ли се какво ще стане? В смисъл, първо ще се изпринти хай, ако въобще ще се принти нещо, после ще се забавя половин милисекунда и чак тогава ще ми изпринти съобщението. Обаче мен това не ме устроява. Затова можем да си направим една променлива long time и да кажем да е равна на милис. Милис ще ни върнат стоеността на времето, която от момента на инициализиране на микроконтролера. Можем да създадем един long current time, където да пазим тайма. И един long, който да е интервал, равен на 1000. Какво трябва да кажем? Ако time минус current time е по-голямо от интервал. И това нещо е true. Тоест проверявай всяка една секунда. Ще принти хай. Но това не решава проблема, тъй като
тайм постоянно се пълни, т.е. то се пълни нон-стоп. И ние трябва по някакъв начин да проверяваме дали винаги е по-голямо от 1000. Това става като след инициализацията, кажем на current time да е равно на time. Това нещо го качваме с Ctrl U е fast key. Всяка секунда задържам копчето и то проверява дали хай е там. Какво ще еш да стане обратното, ако бяхме махнали това с милис и бяхме го оставили така, с дилей end. Резултатът ще иждай след. Получаваме на 500 милисекунди хай и хай, ако е тригърното, получаваме end. Независимо дали интервал е 1. Тоест, разликата между двете е, че в един случай имате интелигентна система, която знае кога да проверява, в другия случай имате тъпа система, да я заспива през по-голяма част от времето, за да може да свърши работа. Така, това, което ви показах тук, беше едно просто бутонче. Мисля, той излиза, ако някой иска да го види. Идеята на това бутонче е, че то просто има два пина, които когато се затвори, окасява едната страна и получава от другата страна високо ниво. Какво означава високо ниво? Означава, че електричеството минава през самия пин, който се затваря. Тоест тук минават 5 волта. И тук има нещо, което слуша. В този случай аз имам един кабел към 9 пин закачен, който слуша. И когато той прочете тези 5 волта от тази страна, аз имам тригърнат ивент за хай. Така, както и да е, това не е единственото нещо, което може да се прави. Сега ще ви покажа как можем да взимаме клапа. Тоест има умни системи, които когато засекат клап, приемаме вица като лампи. Това съм го вързал към 2. Добре. Това беше за дигиталната част. Това си го оставяме. По дигиталната има ли някакви въпроси? Въпроси? Всичко ли разбрахте? С кое? Значи реално микроконтролера ти дава с език от високо ниво да напишеш нещо, което е елементарно. До такава степен, защото ти покажа семпля, ще пягаш. До такава степен елементарно, че ти да можеш да контролираш електроника. Тоест, представиш, че имаш някакъв проект, който включва някаква игра. Искаш да направиш някакъв джойстик там, да си на клавишата. И реално погледнато, какво правиш? Свързваш си това нещо към компютъра. Той има QWERT интерфейс, който има и всяко USB. И просто в програмата си прочиташ информацията. И какво става? Става приложение плюс хардуер. И печелиш някаква награда. Това в момента е тъпо, ама това са основите. Така, аналоговата част. Аналоговата част е абсолютно същата. Ние казваме pin mode. От тази страна са написани какви са аналоговите имена. От A0 до A5 са константи в идеято. Което означава, че взимаме A2 и му казваме, че искаме пак да е вход. Като кажем на A2, че искаме да е вход, ние спокойно можем да кажем на Serial Print Line да ни извади аналог рида от A2. Което е два реда. В смисъл Arduino е направено докато качва за хора, които се занимават с арт. Хората, които се занимават с арт, нямат познания в програмирането. Следователно, щом те могат да го правят, значи не е чак толкова труд. На Arduino са базирани много големи системи, които реално вървят добре. Въпреки, че не се пише минуско. Както виждате, в момента се виждат стойности от 300 вариращи, като примерно ако клапна, се променя. Това за да може да се види, ще сложим един дилей, че е по-бърз. Всъщност микроконтролера е едно голямо нищо без външна електроника, но аз за това ви отворих ето тук. Ако влезете в SparkFun, SparkFun има страшно много модули, които вие ги поръчвате, те пристигат с таториали. И то всъщност какъв таториал те ви дават кода? Вие само го портвате и това тръгва.
Останалото е само да имате някакви базови познания по програмиране, за да може да си навържете и фелщата. Аз даже съм взел, имам един humidity сензор, който ще го напишем по документация с малко. Нека да видим какъв беше резултата. Защо? No. 500 милисекунди са много. Нямам начин как да ви го покажа в такъв случай. На 30, ако може да се види и да го спрем. Това е програмата ли над 350, примерно, или над 360? Или каквото очаквате да е? Защото, в принцип, прямо аз тук съм. Добре, и сега това... Вижте се. Да ли си сбъркал номер на пина, бе? Не, вижте се, смисъл. Ето вижте как получихме 512 като го тръжках, 614 и така нататък. Само че тая платка, която е тук, е с допълнителен хардуер, който е специално за това. В смисъл да засича клапове. Интерфейса му е LAN-WIRE, което означава, че или ще получиш дигитален интерфейс клапнах, или ще получиш аналогов, трябва да опишеш модел, по който клапваш. Тоест, те са някакви стойности от порядъка на през 30 милисекунди клапаме с от 300 до 600 и това е интервал. Така, нека да окачим една идея по-нависоко, тъй като съществуват така наречените фоторезистори. Фоторезисторите са неща, които приемат предния слой светлина и спрямо това колко е тъмно, зачернява, т.е. колкото е по-тъм, толкова е по-висока склонността, която ви получавате. Фоторезистора отново има две крачета, също червен би трябваше да ползвам. Фоторезистора също има две крачета, на които ви от едната страна свързвате един резистор и от тази страна му подавате 5 волта, а на този джойнт ето тук мерите аналоговия сигнал. Тоест, резистора е нещо, което когато му подадеш напрежение, current, той почва да се съпротивлява. Той се съпротивлява до такава степен, че вие може да измерите каква е разликата между неговото съпротивление на напрежението и това, което ви дава сензора. Което е праг, който вие може да използвате за закодирате стойности. Ако използвате само сензора, той е, има прекалено малки изменения и няма как да бъдат засечени от микроконтролера. Така. Той е вързан на А1. Между другото, после това всичкото, ако искате, трябва да дойдете да го видите. Тъй като сигурност така не е много ясна. И реално, ако го качи. Хайде. 2.11. Да, добре, докато го качи, да ви кажа, че ако решите да се занимавате с Arduino, Instructables е един от сайтовете, който мога да направи инженери. В смисъл такъв, той има толкова много проекти свързани с Arduino, трябва да дойде само на Instructables, Explorer, Technology, също аз не знам дали ударих Technology-то, Technology, OutChannels, Arduino. Има, искам фаворизиране, има доста странички. Има 96 страници само с проекти. От Home Automation проекти до как да си направиш 3D принтер за $5000. В смисъл и всичко е обяснено стъпка по стъпка, където ако някой реши да се занимава, е хубаво да гледа този сайт. Моля? Сайт още веднъж. Instructables.com. Instructables.com. То не е само за Arduino, има и за най-различни. Примерно има и за Raspberry, за всякакви такива електронни. Raspberry излиза от темата, тъй като тя не е бледа. Това нещо май не е живо. Умря. Хайде да видим какво става нещо. Хайде. Между другото, това е лошо, че като е на Java е бавно смисъл. Се смееш, ама. Ще не е приятно, като бачкаш. Дай тук. Сериал. Ариде! Дето официално умря. Излизате някаква грешка от това. Тая грешка е, защото бях изварил кабела, за да ви покажа стойности.
Той сега взичи багяса. Моля? Това не му пречи. В смисъл, вътре има един таймер, който... А вътре има един... Не. А, Ready News. Айде пак. Това като се случи не е приятно, съжалявам. Трябва да запаля. Повече няма варен кабел и така. Аз да ви покажа през това време набързо как ще находим Humidity сензора. С Humidity сензора, който съм взел, е HIH 4030 при мен. И ето това нещо. Ух, ти майка, че код. Добро. Случай, ето ги. При мен явно има някаква такова. Когато го закриете, става по-голям. Така, ето това е Humidity сензора, който идва при мен. Той е също с който навързвам в момента. Така, ако отворите data sheet-а, всичко това, което ще ми покажа, мисъл на тази електроника трябва да ви съчете документацията, е това цялото, са някакви стоености, които трябва да бъдат embednати в кода. Тоест ние, понякога не е толкова просто да напишем два реда и айде, пачка. Смисъл, понякога трябва да четем документи. Сензора аналогов е или цифра? Сензора е аналогов, но на базата на различни изчисления и графики връща, може да ги превърнеш стоеност. Humidity-то не можеш да го кажеш точно. Това е релативно. В смисъл, на тебе ти трябва някаква базова температура, с която ти да можеш да изчислиш, както виждате ето към графиката, Relative Humidity. Това, което трябва да променим само е, че този сензор е навързан тук и трябва вече да си пазим някаква стойност, която да го държи. Int Humidity Data, която да е равна и това нещо. Сега, това, което е скипнато, което не ви казах е, че когато имаме аналогов сигнал, който е някаква крива, имаме едно нещо в микроконтролера, наречено аналоговото дигитален преобразовател, което представлява една крива е така. Тая крива има стойности от 0 до 1024 и представлява напрежението от 0 до 5 волта или от 0 до 3,3, зависи от логическата схема на транзисторите, ама без детайли за сега. Това означава, че ако нашия Humidity сензор работи на 5 волта, а той работи на 5 волта, значи аз за да взема от аналогов обратно, за да получа какво му е напрежението, което ме интересува, ще трябва да направя следното. Float voltage. Да, страшен float voltage. Float voltage е равно на Humidity data. Равно Humidity data. После voltage, делено равно на 1023, тъй като броим от 0. И след това казваме voltage по-равно на 5. Тоест, ние го казваме по-равно на 5, тъй като това са 5 волта. А тази стойност 1023 зависи от ADC конвертера. Това го качваме. Това разбрахте ли го, смисъл да ви го обясня ли пак, защото... Смисъл, ние имаме една крива, която е отсечена на половина. Нейните стойности се описват 0 до 1024. Обаче ни това нещо е стойност, смисъл, не върши работа. Нас не трябва напрежението, което се крива отзади. За да го вземем, делим цялата скала, където е максимума 1023 и умножаваме по 5. Защото ако имаме стойност 500, делиме на 1023, става 0 цяло и нещо, умножаваме го по 5 и получаваме 2 цяло примерно и нещо, което е напрежението. А нас това не интересува смисъл напрежението. Защо не интересува напрежението? Защото на базата на напрежението сензора получава температура. Тоест, на базата на дадено напрежение ви имате някаква температура. Моля? Ако отим в SparkFun, макар че отклонение, можем да видим каква е... Тоест, можем да видим колко дърпа. 200 милиампера. Другото, което е с каква прецизност е, микро, да, и мисля, някъде имаш и Precision. В смисъл, не, изключително точен, няма загуба. В смисъл, сензора, който предоставят, гарантира, че това ще се случи. Както виждате, в момента сензора има 4 волта някъде около себе си, което означава, че
ако се сложа пръста, закривам стъкълцето, което мери, с това то се покачва с малко. Реално, тези 4 волта са на базата на температурата, която то може да измери в стаята. Сега, обратното вече е въпрос на калибрация. Смисъл такъв, най-бързото, което можем да направим, е да отидем и да видим HIV-4030 как се калибрира. Тъй като... това не помага. Също аз някъде го имах калибрацията. Така, виждате ли? Тоест, калибрацията на сензора, за да вземем RH или Relative Humidity, е 161, защото това му е максималният праг на мерене. По напрежението, което му даваме, разделено на захранващото напрежение, минус 25. Което минус 25 е някаква константа, дадена от производителя. Когато вземем ето тези, сензор RH и сензор и True RH, ще получим хюмидитито в проценти. Което, тъй като вече няма време, ще оставя вие сами да разгледате. В смисъл, нямаме време. Ако имате някакви въпроси... Слушам. Какво мери то последния сензор? Влажност или температура? Влажността, като влажността се мери относително спрямо температурата. В смисъл, в една стая ти имаш някаква температура. Тая температура е някакво отклонение спрямо влажността. Значи, връзка има. Значи, да. Ако го изнесем навън, къде трябва да измери влажността, колко е навън? Да, с зависимост спрямо точността, която дава. Е, колкото е по-студено ли е по-влажно или колкото е по-топло? Ами то е повече като зависи от изпаренията. Но колкото е по-топло в една стая, колкото тя е по-тясна, толкова по-голяма влага имаш. То разчита на две неща. Температурата, която знае, и стъкълцето, което се замъглява. Колкото повече оптронната двойка, която свети нагоре, има по-малък досег през стъклото, толкова по-голяма влажността. Само на този принцип работи сензор. Има и много други. Има сензори за разстояние, има сензори за влага, има, може да вързвате часовници. Най-голямото приложение на микроконтролерите е роботиката. Мисъл, връзваш два мотора, пускаш роботче, следи линия и така нататък. Мисъл, има много интересни неща, но трябва да се закачите просто. Няма друг начин. Моля? Нищо. Аз да кажа, че не съм си повярвал, не съм до сега правил такива работи, като няма и да мога. Еми, това вече е до възможности, да. В смисъл, изключително ефтино е. Не, аз говоря, аз сами да го направя. Да. Еми, за това, което вече съжалявам. Нещо друго? Благодаря.